Фантом или сянка. Озове се в черква, мерна се в седянка. Покаже се, скрий се, без знак и без след. Навсякъде гонен, всякъде приет. Името му беше знак заради тревога. Властта беше вредо, невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж. Да лови тоя демон, вездесъщ. Али че уж често вика гина в конака и вика гневно. Нямам зъбти да си пазя. Зъбти имаш ти. Ти трябва да знаеш. Аз искам и два сина си. Вие го принудихте и направихте да не може да се приберете. Ето му е покорният дух на майка, който Левски е сукал. Той винаги се изумява от самообладанието, в което майка му посреща всички лишения и изпитания. И ти си бил, зная, човек като мен. Не си бил фантом, нито виха. И ти си от майка човешка роден, от някоя българка тиха. И тя ти е пяла в черния здрач, с тънкия глас на чекръка. И тя е събирала своя тих плач, голямата българска мъка. От лицето му мрачно всички се бояха. Селяните прости светец го зовяха. Избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, с зяпнала уста, неговото слово сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Оковани кървав в тъмница ръдна. Апостолът беше на мъки подвъргнат. Ужасни, напразно. Те нямаха власт над тази душа яка. Ни вопъл, ни глас. Ни молба, ни клетва, ни болно стенание. Не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близо, но страхът далеч. И той не пошушна предателска реч. И на вси въпроси грозно изпитание. Един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски. Ей на! Но тиранът люти да убий духът. Една Заран Левски осъди на смърт. О, безсилославно! Теб те освети смъртта на героите. Свещено си ти, ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. И смъртта на тебе, о безсилко свята, бе не срам, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието, по-прекия път.
свети в примката руса глава, претоварено с преспи, в полето кара първата смъртна тревога и умират пътеките снежни на вихрушката в пазвата зла. Кой стръгна езика кампанен? Кой удави огньовете с мрак? Кой очите небесни предаде в минарето пред острия страх? Няма връщане в топли зимници, няма клетви пред кръст и кама. Кой ще сее хайдушка пшеница в овладнялата робска земя? Кой ще пее с буките сини? Кой ще плаши безверните с глас? Майко, майчице, ти помогни ни да опазим душата му в нас, да покръстим неговата вяра, всяка обич и всяка сълза, и зората над нас да разгаря тази неговата свята звезда. Тежък вятър люлее въжето, свети в примката руса глава и напира дълбоко в полето некосена безсмъртна трева. Февруари 1873 година. В сърцето си, а не с мастило, записах тая тъжна дата. Погуби черното бесило, апостолът на свободата. Без доброта и битки смели, светът за Левски немислиме. Възкръсва дните отшумели, щом чуем неговото име. България върви с победа и слави го на тази дата. От бъдещия век ни гледа апостолът на свободата. Небето нежно потъмнява, изгрява първата звезда и сякаш с нея се явява самият Левски над града. Пристига той от път далечен, безкрайни друми извървял, върви насам, сега изсечен, от вечен камък и метал. И люлеците като хора, накацали по всеки спон, се свеждат тихо да му сторят от цяло българско поклон. Ден като другите, но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе. Бесило, бяла риза и перчем, като светкавица пронизват мрака. За кой ли път в лъвският изскок днес търсим жадно смисъл и опора, а ти ни даде простичък урок, до смърт да си останем честни хора. Минута за поклон, да помълчим. Най-святата минута в живота ни. Ще можем ли дълга да си платим, апостоле, пред твоята Голгота? Светът е все така несъвършен, животът ни кръстосан от въпроси. Притиснати от грижи, ден след ден, в душите си разпятието носи. Кой още вярва в думичката чест, къде са идеалите ти чисти? Минута за поклон, да помълчим.